8 април. Жаби и сметана. Имало едно време две жаби, които паднали в купа със сметана. Започнали да се давят и да се бият с крака, за да изплуват на повърхността и да си поемат въздух, за да оживеят. Разбира се, че е било уморително и по едно време едната от тях казала: край, няма смисъл, никога няма да излезем от тук. Хайде давай, нямаме друг избор, трябва да продължим да опитваме, казала другата. Първата жаба не спирала да се оплаква като жертва и колкото повече мисляла за трудността на положението, толкова по-малко ударила с крачета, докато се отказала и умряла. Втората жаба продължила да удря с крачета и дишала малко по малко, но от толкова много движение успяла да превърне сметаната в масло и така оцеляла. Днес ще направя всичко възможно, за да